Години наред Хасково тъне в застой. Само часовникът на кулата е точен, за да ни напомня, че времето върви, но не и ние с него. Хасково има нужда от прагматичен кмет, който да притежава мениджърски умения, да планира напред, да бъде решителен и да бъде винаги близо до хората. Николай Ставрев притежава тези качества. Той е способен да върне Хасково отново в крак с времето. Затова и ние от Спаси Хасково му се доверихме. Доверете му се и вие. Ние от коалиция Продължаваме промяната Демократична България искаме за нашия дом, за нашата улица, за нашия град да се борят истински хора за истинска промяна. Точно за това заставаме твърдо зад Николай Ставрев в неговата битка за кмет на Хасково. Защото той е един истински човек. Горд хасковлия, също като вас, който не може да се примири, докато хората от Хасково не получат това, което заслужават. Хасково се нуждае от силна социална политика, включваща подкрепа към младите, работещите, хората в неравностойно положение и възрастните хасковли, както и малкия и семейен бизнес. БСП подкрепя кандидатурата на Николай Ставрев за кмет на община Хасково. Подкрепете го и вие за по-добър живот. Ние, коалиция България на регионите, подкрепяме независимия кандидат Николай Ставрев, поради това, че вярваме в неговия административен опит, но повече вярваме в работата му, в екипност, което е задължително за този вид работа, който предстои. Вярваме, че Хасково ще излезе в по-челни позиции между областните градове. Желаем му успех! Купуването и продаването на гласове е престъпление.